Здравейте, приятели на канала Бомбата Бец. Намираме се по изключение в WinBet.bg, където ще направим кратка, така да се каже, равносметка, може би и прогнози за ден сряда, 6 август 2025 година от UEFA Шампионска лига. Има едни доста интересни прогнози, които заслужават уважение, така че нека се насочим към тях. За тези от вас, които те първо попадат на нашето съдържание, добре дошли в канала на Бомбата Бец, единственото място в българското YouTube пространство, запазено за алтернативни прогнози, високи ставки, спортни прогнози, адреналин и алтернативно мнение от фенове за фенове. Харесайте и се абонирайте за нашия канал, оставете по един коментар под видеото, за да ни помогнете да биеме алгоритъма и съответно нашето съдържание да достигне до повече хора. Ако желаете нещо повече, като прогнози, заповядайте в нашия Телеграм, който е активен за нашите членове с активен абонамент в YouTube. Под всяко едно видео може да намерите линкове към нашия Телеграм и как става членството. Нека се насочваме към прогнозите лека по лека. Мачовете започват и големите първенства. Нидерландската ередивизия се завършва през уикенда, Белгийската Юпилер лига се завърна, българската група тече с пълна сила. Така че, както и вече предстоят големите плейофи и плейаути в европейските клубни турнири. Нека да видим деня какво ни предлага ден сряда, 5 август 2025 година. Има няколко срещи, които заслужават внимание. Стартираме директно с прогнозата на Лудогорец Разград срещу Ференц Варош. Сега, чисто и просто Лудогорец играе приличен футбол, доста добре. Ще е цяло чудо, ако не участва в групова фаза, на който и да е от трите турнира. Най-вероятно ще са отново в Лига Европа. Ако имат малко шанс, тук съвсем спокойно биха могли и да поднесат така мини изненада, пък вече в четвъртия кръг плейофа срещу Карабах, вече там каквото Сабия покаже. По-скоро прогнозата тук е Лудогорец да не загуби този матч, 1 на 1.36. Да, ставката може би за някой от вас е ниска, за други може би не. Паричната линия, която букмейкъра тук е определил около 73% и половина в този коефициент, така че чисто и просто Лудогорец има всички шансове при един благоприятен развой да вземе дори минимална преднина срещу Ференцварош, където ще ги чака много тежък реванш. Също се отнася и за Левски срещу отбора на Сабах, обаче там нещата са малко по-различни. Утре ще разгледаме евентуално този матч. Насочваме се към следващата ставка. Тук и следващата прогноза, разбира се, чисто и просто Лудогорец или равенство на 1.36. Коефициента варира, на някои места мога да намерим и на 1.38 и така нататък. Следващия матч, който заслужава уважение, това е матчът между Залцбург и Брюш. Клуб Брюш, разбира се, също едно първенство, което се завърна през уикенда и поднесе доста странни резултати. Нека така да се израза по-меко, е австрийската Бундеслига. Точно така Бундеслига се казва и там. Отбора на Залцбург направи доста странен матч, равенство срещу Йошко Рид 2-2, като бяха обърнати до 2-1, буквално обърнати и някакъв от късмет в края на второто полувреме успяха да изравнат, съответно матчът завърши 2-2. Така или иначе прогнозата тук е в секция комбинации. Брюш също така загубиха през уикенда от Мехелен миналия петък. Изключително тъп, глупав матч, да не използвам и по-тежки квалификации. Мехелен отбор средняк, еквивалент на Ботев Враца, да кажем Монтана, някакъв такъв посредствен отбор в белгийски елит, който почти всяка кампания се бори да не изпадне. Ги победи с игра, с качество и така нататък. Въпреки всичко, явно отбора на Брюш е мислил за квалификациите с Залцбург, така че тук се гостуват на Залцбург в града на Моцарт. Комбинацията ще и предложението, което разбира се заслужава уважение. Двата отбора да отбележат и брой голове, да и над 2 гола и половина на 1.95 заслужава уважение. Преминаваме към следващата среща от Шампионската лига. Тя е малко така странен матч между Ница и Бенфика. Сега чисто и просто Бенфика играха на световното клубно първенство. Знаете там драмата. Анхел Ди Мария се сложи край на кариерата си в един така
Смея да кажа, странен сезон за отбора на Бенфика. Загубиха титлата злощастно от Спортинг Лисабон с фотофиниш. Накрая, буквално в последния кръг, загубиха и купата от тях. Въобще е сезон, който се стремят да забравят. Ниц от своя страна се класира в Френската лига 1 за квалификациите, даващи право на участие в Шампионска лига, но това е първенство, което един отбор, чисто и просто аз го наричам асансьорно първенство, както го нарича един журналист, отбор, който става шампион, може да изпадне, пред очите са ми Бордо и последните години Лион, които бяха изпаднали в ликвидация буквално миналия сезон, можеха да бъдат изхвърлени в Лига 2. В крайна сметка се смили местната федерация, им разсрочи дълговете, даже ако не ме лъжи паметта, ПСЖ плати някаква част от трансфер, който те бяха разсрочили, за да могат да им получат условен лиценз. Така или иначе, винаги сравнявам чисто и просто качеството на двете първенства. Може би френското е една идея по-добро, само че тук имаме отбор, който не е от класата на Бенфика. Върти ми се в главата, лично на мен, пак казвам, не натоварвам никой с тази прогноза, нещо от сорта на 0 на 2, така че по-скоро двата отбора да отбележат не на 2.20 заслужава уважение. Доста така балансиран и предвид факта, че така балансирана опция, преди факта, че все пак е първи матч и може би ще искат да, така да се каже, евентуално някой да вземе преднина с един гол, може би да така по-тактически да подходи отбора на Бенфика. Все пак и двете първенства все още не са започнали, така че двата отбора да отбележат не или по-скоро така очакваме по-затворени тактически матч. Като казахме затворен тактически матч, има един матч в Роттердам между отборите на Фейнорд, Роттердам и Фенербахче от Истанбул. Както знаете, това е отбора на Жозе Маорино. Сега тук това е едно Хикс-3, както казаше великият Димитър Пенев, стратега от Мировяне. По-скоро не. Чисто и просто ще се насочим към една друга опция. Картоните също са прекалено завишени ставка за първи матч, въпреки че всеки матч е на Мауриньо 4 плюс картона си заслужава да се тества. По-скоро опцията за корнери на 8.5 корнера на 1.62 заслужава предимство. Пак казвам, първи матч много тактически. Мауриньо е много стара лисица в европейските клубни турнири. Фейнорд изобщо не знам тази година как са се представили резултатите от контролите. Моля ви, не ги гледайте. Има прекалено много условности, така че едно на ум, всичко ще се реши, пак казвам, в тези два матча и който надделее. Представям си нещо от сорта на 5 на 4 корнера, 3 на 6, 6 на 4. Нещо е такова, но категорично си заслужава да се тества тази прогноза дори на сингъл. Ще я задържа. 1.62 Фейнорд, Фенербахче над 8 корнера, т.е. минимум да има 9 корнера в срещата. Така или иначе, това е следващата опция. Преминаваме към турнира, който е с един ранг по-ниско стъпало. Тя е от турнира на Лига Европа. Матча между добре познатия вече Риека срещу Шелбър от Ирландия, ирландската премиер лиг. Разликата в първо класите на двете първенства е огромна, разликата в националните отбори е огромна, разликата между двата отбора също е доста голяма, така че Риека в интерес на истината направихме с колегата труда да прочетем коментари по форуми в хърватските фенове какво мислят, разгледахме в Twitter им, разгледахме в Facebook страницата и така нататък. Феновете са бесни на ръководството, бесни са, че се толерират нападатели, които, така да кажем, имат връзки по един или по друг начин, са получили право да играят и Риека се отпуши уикенд да успя да победи с 2 на 0. Така или иначе, лично си заслужава да се тества тази опция на полувреме. Може би всичко ще се реши още първото полувреме. Шелбърн е далеч от класата на Шамрок, така че първата опция над 2 гола, в смисъл да има поне 2 гола още първо полувреме, 2 на 0, 2 на 1, нещо е такова. Лично на мен ми се върти в главата като крайен резултат на първо полувреме. Ставката е повече от прилична 2.50. Още един коефициент, който заслужава уважение на сингъл. И преминаваме към едно първенство, което все още така може да кажем, че набира скорост. Също стартира през уикенда швейцарската Супер Лига. Там играят отборите на моля за извинение, това са приятелските срещи. Отново казвам, по изключение сме в Уинбет. Отборите на Базел и Янг Бойс от Берн.
Виждате едно Хикс 2, изключително изравнен матч, очакват леко предимство, букмекерите отдават предвид домакинския статут на Базел, обаче за мен лично има така един доста така добър отбор в Швейцария, това е отбора на Young Boys, така че лично аз не очаквам Young Boys да загуби в швейцарската, това в мини швейцарско дерби, така да го кажем. То си е дори голямо дерби. 1,65 е за равенство или Young Boys на 1,65. Коефициента вижда такъв е 38,98. Повече от 15 лея не си заслужава да се тества на този талон. Така или иначе, ето какво представлява талона за ден сряда 6 август 25 година. Лодогорец, Разград или равенство 1 хикс на 1.36. Двата отбора да отбележат и на 2 гола и половина на Залцбург Брюж 1.95. Двата отбора да отбележат не на Ница срещу Бенфика 2.20. Над 8 корнера и половина 1.62. Едно от нашите предложения за сингъл. Над 1 гол и половина първо по време Риека срещу Шелборн 2.50. И равенство или Young Boys Bern 1.65. Коефициенти от winbet.bg. За всички тези от вас, които останаха с нас до тук, моля ви, оставете един лайк, харесайте нашето съдържание и се абонирайте за канала. За тези от вас, които искат нещо екстра, станете членове в YouTube и заповядайте в нашия Telegram, където екшенът никога не спира. Благодарим ви, че бяхте заедно с нас. Очаквайте следващите броеве на нашия канал. До скоро, приятели!